Взела съм си лист, защото благодарностите ми са много. Това е... Не би го нарекла труд, защото съм го вършила с голямо удоволствие и по-скоро се превърна в нещо като кауза за мен. Много хора ми помагаха по различен начин. Да започна с благодарност. Първо благодаря на всички. Здравейте и добре дошли. Обръщам се с благодарност за подкрепата и интереса към моята идея. Как е? Добре ли е? Чували са? Благодаря на регионална библиотека Пенчо Славейков, отдел изкуство, че ми предостави възможност да ви поканя тук. Благодаря на Георги Братов, който от начало до края ми подкрепеше в това начинание. Благодаря на Ана Мария, не я виждам, но тук има нейни сътруднички, Калина. Така. И теб ще да спомена, чакай малко. И момичетата отдел изкуство на библиотеката. На Магдалена Тодорова. За съжаление Магдалена я няма, но тя първа ми обърна внимание на този труд. Не знам как да го нарека. Добре. За полезните им съвети във връзка с представянето на книгата на Тиминуга, която ме свърза с тях. И не всички я познавате, поне туристите от групата на Изабела я знаят много добре. Благодаря на моите родители, които, макар вече да не са между нас, много рано ме накараха да заобичам природата на България. Благодаря на моите водачи. За съжаление, Изабела поне тук ли е? Не, само Дана е тук от водачите ми. Айде, изправи се, да те видят. Благодаря на моите водачи, Дочка Спахиева, Изабела, Марина Банос, Кирил Дянков, Дана, на туристите от групата на Изабела, приятелите от студентско дружество Академик, приятелите от Фейсбук, които ми показаха, че одобряват написаното от мен. Благодаря на Ракита. И нея няма. И да, добре, кажете ли, че съм ми благодарила. Благодаря на Ракита, защото с нея изминахме Камино Франсес в Испания. Благодаря на децата си, които подкрепяха всяка моя инициатива и ми помагаха в нейното осъществяване. Благодаря на моите ученици. Една от тях щеше да ми е рецензентка. Да, той ми е внука, ма ми е ученик. Благодаря на моите ученици, които с интереса си също ме стимулираха, а някои от тях отдавна ме задминаха, защото няма по-голяма награда за един учител да го задмини ученикът му. Благодаря на колегата си Дойчо Дойчев, който с познанията си в българската история ми консултираше и често приземяваше. И благодаря на моите критици, защото те ще ми помагат да отстраня и коригирам някои безспорни грешки. И сигурно забравя много от вас, за което моля да бъда извинена. Да, чакаме още хора, залата е пълна, но няма да ги чакаме, просто ще продължим. Така, в общи линии моето слово касае идеята, развитието на идеята и целта на книгата. За идеята ще бъда по-кратка. През 2014 година изминах пътя на Свети Якоб Камино Франсес в Испания. Прикосявайки Навара, Лариоха, Кастилия и Галиция, в мен започна да се заражда идеята защо и в България да не се създаде такъв път, но дали в България съществуват необходимите условия. Този въпрос ми зададе една пилигримка испанка, когато я поканих в България, уверявайки, че България е много красива страна и има какво да покаже. Чували са накрая, имам чувството, че... Добре. Развитие на идеята. Не съм подготвила специално издаването на книгата, но поглеждайки назад, това ми отне около 10 години. Преминах през много етапи. Първо потърсих съмишленици в България, с които да очертаем пътя. Давах си сметка, че Камино де Компостела е път, който повече от 1000 години се преминава от поклонници. С моите съмишленици тръгнахме да проучваме такъв път в България с кола.
С помощта на туристически деятели стигнахме до Омуртаг, където при един инцидент тази инициатива беше прекъсната. Идеята обаче упорито се беше загнездила в главата ми. През 2017 изминах Ком Емине, но Ком Емине е коренно различен от това, което видях в Испания. Създадохме НПО нови туристически маршрути и участвахме в европейска програма Транснационално сътрудничество с проект, който за съжаление не получи финансиране. След още 2 неуспешни опита изминах пътя на етапи сама, на етапи с приятели, но най-много ми помогна Георги, който измина 1/3 от пътя сам и 1/3 с мен. Ходенето ми отне 1 година. Още 1 година търсих спонсори за издаването на книгата и накрая я издадох сама, ползвайки услугите на издателска къща Стено. Първоначално исках книгата да се казва "Бъдеще през миналото". Мислех, че бъдещето на една нация зависи от осъзнаване на нейното минало. Маршрутът беше Варна-София. Следи от тракийско, римско, византийско, османско време има под всеки квадратен метър на центъра на Варна. Още малко и ще дам думата и на други. Аванос, здравей! Един от водачите, който споменах в началото. Така, докъде стигнахме? Подсказвам. Ако влезем в археологическият музей, първо ще видим златните дарове в некропола, които датират 5000-летие преди новата ера. На 50 км от Варна, край град Провадия е солницата, за която не съм писала, но тя също е от него време. Вървейки по пътя, виждах още и още богатства, които промениха облика на страната ни. Пътят преминава през българските столици на различни етапи от нашата история. Виждах как се променя културата и поминъкът в различните региони на малка България. Виждах многото лица на страната ни. Една е България от Варна до Провадия, друга от Провадия до Шумен, съвсем друга от Елена и в Централна България е най-силно запазен българския дух в занаятите и изкуствата. Така се получи и продължението на името, или Многолика България. Целта на книгата. Книгата само загатва историята на всяко селище, през което преминахме, а селищата са около 100. Информацията, тук вече знам, че хората, които обичат да ходят по баирите, веднага изниква първата критика, защото не всички обичат да ходят по градовете, но повярвайте, много неща можете да видите по градовете. Така, отклоних се малко. Информацията, която предлагам, е събрана на 100 страници и 10 цветни снимки. Опитах се да бъда кратка, защото за този път може да се напише цяла енциклопедия, ако се ползва информация от местните жители на всяко селище, което аз само леко съм открехнала. Посланието ми е, тук водачите да ме чуят много добре, защото нямам висок глас. Посланието ми е да се доразвие идеята и да се привлече вниманието на съответните институции. Целта е всеки да може да измине този път сам. Един такъв път ще доведе до съживяване на много изчезващи села, че това е един здравословен начин на живот, мисля, че не е нужно да ви убеждавам. Отделяйки по 1 месец за изминаване на подобен път, ако имате необходимите условия, вие ще бъдете в контакт със своите началници и подчинени. Разбира се, аз само си мечтая. Но съгласете се, че ви предлагам един различен начин на живот, който ще ви даде възможност да съчетаете приятното с полезното. Така ли, Аванос? Той ма критикува, първият ме критика. Трябва и критика. Ама няма да казвам. После ще има време за дискусия. Какъв ще бъде пътят на книгата от тук нататък? Как ще продължа? Искам да измина участъка, който Жоро измина сам. А предполагам, че и той би искал да измине пътя от Варна до село Хан Крум. Надявам се да намерим водачи, които ще ни помогнат да доразвием пътя и да намерим хубави пътеки. Само искам да кажа, че аз не съм
На мен ми харесва да пиша, но това е първата книга, която издавам. Не бих се нарекла и пътешественик от сорта на Георги Братов, например. Затова сега ще го помолим той да ви сподели защо е решил да ми помогне в тая щурава идея, да го наричам. Здравейте и добре дошли. Когато Веселина ме покани да споделя идеята и за този пътепис от Варна до София, приех без да се замислям и причините са няколко. По Балканския път бях посетил само известните Карлове, Карлово, Сопот, Клисура, Копривщица и село Слатина, в което имам стар приятел. За мен е висше удоволствие да посещавам непознати места, да ги проучвам, да описвам пътя до тях и най-голямото ми предимство е, че не се съобразявам с никого, което означава, че почивам когато искам, вървя колкото мога, нощувам където замръкна. Първото нещо, което снимам във всяко населено място е центъра, кметството, читалището, училището и паметник, ако разбира се има такъв. И всичко заснето го изпращам на Веселието. Като повече български туристи съм с ограничени финансови възможности, но с неограничени желания за пътешествия и у нас, и по света. След като имам и прочетох над 100 книги, между другото още си ги пазя, пътеписи, наши и чужди, си създадох система за пътешествие, моя система. Купувам си билет за автобус или самолет до крайната дестинация и обратно, като втория билет е отворен, което значи, че мога да се върна когато искам, по мой избор. Слагам 60 консерви в раницата, по възможност от най-евтините, и си купувам билета, който ми осигурява, да го кажем, за един месец прехраната. По 2 консерви на ден, сутрин и вечер. От чужбина... хората да ходят. Да ли това така? Вижте, че, значи, да го кажем така, сутрин и вечер, но винаги има възможност, ако човек нещо да използва пътя в движение, но по-важното според мен е, че тези 20 кг осигуряват едномесечен престой. Не 20 кг, Пежора, кажете ми си ако човек няма желание да се натовари, няма да се нищо. Нищо не го слушам. Така. Не е проблем, разбира се, не за всички, но да обикаляш града, да спиш на открито, да се къпиш във всякакви водоеми. Язовир, езеро, море, океан, каквото има по пътя. Никой от моите приятели туристи не пожела да сподели с мен тази романтична тактика, да я наречем, и така станах соло турист. От тази моя система успях да посетя всички страни на Европа. С Косово, най-новата европейска страна, те са 46, но аз посетих 48. 47-та е Република Северна Кипър. Северен Кипър, което ще рече над 300 000 турски население, с около 200 км средиземноморски бряг и, най-важното, вечно лято. Тази страна е вече на 50 години и сме я признали само Турция и аз. И какво е това? 48-та страна е Република Приднестровие. Сигурен съм, че знаете и сте чували за нея. Тя е създадена преди 30 години при окупирана територия край река Днестър между Украйна и Молдова.
освен мен, очаквам и Молдова да признае, че да станем двама поне. От тези 48 държави, освен тях, доживех да посетя и няколко извън Европа. Това са Марокко, Египет, Обединени арабски емирства, Нова Зеландия, Израел, Индия и Китай. Последните три са организирано посещение. Ако имате въпроси, ще ви отговоря с най-голямо удоволствие. Или след срещата, ако станем приятели във Фейсбук, или ако се срещнем в Варна или някъде из България. Благодаря за вниманието. Тази вечер Жоро пътува за София, защото утре ще бъде в Американското посолство. Но, за да ви окуража малко, искам да ви прочита мнението на една жена на моя възраст, моя братовчетка. Значи, тя пише така, за многоликата България. Между другото има още една книга, Многолика България, и аз това го видях след като си издадах книгата. Така че вероятно ще остане бъдеще през миналото. Какво пише Живка за многоликата България? Въведението ти ме впечатли и замисли в няколко направления. После слова ме изненада и до някъде не го разбрах. По-скоро не разбрах защо богомилите, но разбрах или така си мисля, цитата на Антон Дончев. Съдържанието ме зарадва. Почти 60 страници за места най-близо до нас. Не познавам Варненския район и се надявам да открия нещо за мен. Споделила съм с теб, че много години бродих по туристическите пътеки, винаги с водач, както и аз, от туристическото дружество и бях любопитна дали ще открия маршрут, близо и подходящ за моята възраст. Затова четох тези страници с надежда и интерес. В страниците за Соколски манастир и в 5 дни в Трявна с деца чувствах твоето присъствие, на места даже си те представих, т.е. автора ме владееше, но после те загубих. Беше с мен и в Дряново, но това са мои чувства и емоции. Ти, както казваш, самото начало вървиш по своя път. Това е моят път. Ами аз по-така описвам, а пък Жоро вече, той пише от Калофер нататък. Той по-сухо ги споменава, както и да е. Но имам желание да го мина с него и този път, така че ще има допълнително издание, ако все пак се харесва книгата. Споделяш, че за теб са по-интересни разговорите с хората. Питам се, защо не назова имената им? Знай, че имаш дарбата да описваш преживявания и събития. И още нещо. На всяка страница има думата бързам. Това е, чета го, защото е критика и от други. Колко пъти сме се отказвали от разходка сред природата, по-далеч от градския парк, защото нямаме идея къде да се разходим в почивните дни или не знаем как да се организираме. Ти ни казваш как и къде. Всеки маршрут е детайлно описан с неговата продължителност и трудност. Има маршрути близо до нас. Помагаш ни да планираме и организираме времето си по най-ефективен начин, като изберем най-интересните и значими места. Предизвикваш ни, като ни подканяш да си подарим възможността да преоткрием България по съвсем друг начин, да напуснем комфорта на дома и да отворим очи за красотите на нашата природа. Да почувстваме силата и духа на дедите си и да се замислим какво ще оставим след себе си. Време е да се потопим в приключенията и пътешествието, на които ни води Лина Бор. Послепис за безплатните мечти, в кавички, ако имаш време и сили, сподели идеята си с подходящите хора и институции. Желая ти успех! Живка Станкова, пенсионер, турист, проучила историята на рода Станкови от Добруджа 150 години назад. Не присъства в момента, но някои от вас я познават. А сега искам да поканя един много специален човек, но преди това искам да ви уведомя, че има очертан, моето не е, значи една от рецензентките на думата.
Така, нека да ви поздравя, приятели на книгата. Наистина ще опитам да преодолея това предизвикателство. Свесто не се познаваме отдавна, познаваме се отскоро, но мисля, че изградихме много добри отношения. И направо на темата. Безспорно, тя няма претенции, че тази книга има някакви литературни амбиции. Казва го не само в разговорите, написано и на страницата, но така или иначе книгата си остава пътеписна проза. И когато говорим за пътеписната проза, най-лесно сравненията могат да станат във Фейсбук. Нивото в Фейсбук може тези, които пишат в Фейсбук, могат просто да видят още един образец, как би могло да стане, а не това, което ни се предлага. Така или иначе, още веднъж искам да ви кажа, че според мен нейното писание е над средното ниво, това, което се представя в този фон. Сега не го казвам от комплименти. Аз имам по-голямо мнение за моето творение. Понякога нещата не съвпадат между дамите и мъжете. Такъв е живот. Мъжете трябва да са малко повече кавалери. Така. Не се притиснавай. По-нататък ще кажа и други по-тежки неща, да ги правим приятелски. И така, вече стана дума за самия маршрут. Разбрах, че това е многодневен. Минава се през столиците. Аз само бих искал да кажа две думи за отсечката през Шипченския проход, просто защото той е втория по височина от всичките 12 проходи, които ги има през Стара планина, но е много важен първо от стратегическа гледна точка и най-голямото доказателство това е Александър Македонски, който пръв минава през него, когато е било само една пътека. По-късно вече се пръща в това, което ние го познаваме. Сега, авторката определено тръгва смело в темата. Няма предусловия, освен уводната част. Идеята излиза на преден път малко по-нататък, по-навътре в книгата. Да, това е вярно. Особено многоликата България действително дойде по-късно. Така ли, значи, моето впечатление е това. Започва се с един туристически обект, отива се на втори, после на трети, понякога се връща на първи и на втори. В първи момент аз си помислих, че това е хаотичност. И когато се замислих, си казах, в край на краща не е това хаотичността. В край на краща това е едно отражение на самата психология, на самата мисъл на човека. Всички мисли, които човек има, те се появяват внезапно, бързо, по-бавно, по-потроено. Тръгват понякога, после отскачат в друга посока, но общото между тях, че те са винаги напред. И по този начин стигаме до основната ценност на книгата. Според мен отново, харесвате или не, но аз сметам, че най-голямата ценност на книгата е това, че тя ни запознава с нейните мисли, с нейните психологични изживявания в обектите, които минават. Да, благодаря. Благодаря. Така. Добре. Сега трябва да се, разбира се, понеже съм на тема критика, няма как да не спомена няколко факта, които ми направиха силното впечатление. Ние ги изкоментирахме леко преди известно време, но така иначе те съществуват. Предполагам, че и на вас са ви направили впечатление. Става дума първо за Ханас Тергал. Всички казват Кан, Хан, нека да не влизаме в тия исторически спорове, които историците може би са тук, но това вече отдавна е отхвърлено като тик. В каменните надписи, които са останали от него време, това е Канас, което означава княз. Така ли иначе княз Тергал не се нуждае от доказателство, както се твърди в книгата. Причината за това е историческите извори. Нещо подобно става и с Батенберг и още една... Става с Батенберг, аз не разбрах. Ти в нашите разговори го спомена. Добре, ще отворя. Батенберг само веднъж го споменавам за катедралата. Добре. Добре, но се сещаш, че споменаваш за турбулентността между турците и българите.
това е вече много голямо, така според мен има доста сериозен, заложен спор в него, да кажем. Първо, защото наистина християнското население и мюсюлманското население, от което ние познаваме на времето, е изключително толерантно едно към друго. Ами аз това съм го показала в книгата. Добре, диалога ще го продължим след малко, ако няма. Става дума за нещо друго. Аз се опитвам да карам това да бъде по-добре изяснено. Нищо повече. Защото аз, например, не го разбрах по този начин. Аз разбрах съвсем друго. Той е актуален по няколко причини, затова обръщам внимание на него. Освен това, аз няма как, когато стане дума за такава дискусия, е най-фрапантният случай в нашата османска история. Разбира се, си остава онова, което султан Мохамед I провежда като политика. Наречен безбожния не случайно и от османци, и от българи. Добре. Разбира се, че не е поставено в книгата. Идеята е да развивам хипотезата за толерантността между отделните етноси. И понеже всъщност фундамента на тази книга не е именно тези древни детайли, за които казвам. Фундаментът е много по-голям. Фундаментът е една патриотична идея, върху която може и трябва да се работи. Тази идея не идва, според мен, отново. Тя не идва спонтанно. Тя не идва изведнъж. Тя е изградена, след като вижда какво друго е направено. Разбира се, по този път няма как да се очаква, че ще има много ентусиасти и с нейния ентусиазъм ще бъде споделен. Причината е проста. Причината е, че те трябва да се изживеят. Първо трябва малко опит, първо трябва и малко знание. Колкото повече знание има човек, толкова по-лесно се приобщава. Това е безспорна истина още от време. Надявам се, че по този път ще има много единомишленици и най-важното, което като послание носи тази книга, отново според мен, е да направим света малко по-добър, отколкото е, да бъде по-хармоничен и по-добър за живеене. Пожелавам успех не само на книгата, на авторката и реализиране идеята. Благодаря. Ами, следващия ми рецензент... Всъщност, ако имате въпроси, сега не. Ами, не, мисълта ми беше, че... Добре, айде след това, защото имаме наистина още неща. Има неща, за които можем да поспорим. Така, ами Илица Лукова. Здравейте. Тя е редактор и всъщност... Не е редактор член на журналистите и писателите. По туризма. Абожет, Българската асоциация на журналистите и писателите по туризма. Здравейте! Благодаря за поканата. Казвам си нахвърлила някои неща, които са ми направили впечатление по време на прочета. Имах щастието да прочета книгата още преди да излезе от печат. Аз няма да бъда критична, защото каквито забележки съм имала, съм ги отправила лично. Ще ви запозная с това, което на мен ми направи впечатление, тъй като аз също съм вървяла по Камино де Сантьяго, както и авторката Лина Бор. Това е много особен поклоннически маршрут. Ето при нея тогава се заражда идеята да има нещо подобно и в България. И всъщност няколко години по-късно тя се отправя на това вълнуващо пътешествие, което започва от Варна, като морска столица, продължава на запад през старите столици, но не спира само до София, а приключва в Рилския манастир. И всъщност, да, тук може да кажете, че това е един вид поклонническо пътуване, но това не е така. Аз го усетих, че тя всъщност издига любовта си към България на висотата на едно такова религиозно поклонение. И всъщност
един своеобразен дневник. Книгата представлява един своеобразен дневник на етапите, през които минава, докато ние четем, пред погледа ни минават градове и села, църкви и манастири, места, които дори трудно бихме открили на туристическите карти. Но всъщност това е един вълнуващ разказ за бавното осъзнато пътуване и това е най-добрият начин да почувстваме България, стъпка по стъпка. Това, което ми направи най-силно впечатление, че всъщност тя навсякъде общува с местните хора и всъщност истинското богатство на една страна, това е нейния народ. Така че бих ви препоръчала да прочетете нейния вълнуващ разказ. Желая успех на книгата, на авторката и най-вече реализиране на тази прекрасна идея. Благодаря. Преди да премина към откъси от книгата, да ви прочета, набързо писмо пак на Валя Станкова. Тя е адвокат, за съжаление не може да присъства. Кратко е писмото. Тя първа прочети книгата и пише: Здравей, мила Веси! Днес успях да завърша книгата и веднага ти пиша. Написала си един подробен пътеводител за места, които си посетила и които българите трябва да знаем и тачим. Съпреживях с теб местата, които описваш, защото аз съм била на повечето от тях. Вдъхновила си се както за исторически личности, така и за места, свързани с легенди. Наистина ми стана чудно това, което ти се е случило в Соколския манастир. Там описвах един скандал с монахинята. Там съм прекарвала повече часове, а е едно разкошно място. Разкошно място. Там съм прекарвала повече часове и винаги е било място, в което имаш усещане за божествено. Достоинство на книгата са полезни съвети, локации, маршрути и информация за достъпността и трудността на маршрутите. Пожелавам на добър час на книгата Бъдеще през миналото или Многолика България. Пожелавам ти да доведеш до успешен край и другите си идеи, за които прочетох в биографичната справка към книгата и винаги да намираш съмишленици за тяхната реализация. Приятен ден от мен и поздрави, Валя. Понеже времето напредва, аз съм приготвила, с Христина всъщност, сме приготвили една презентация, но преди това, съвсем набързо, кратки, ще ви запозная с две легенди. Книгата има повече от две легенди. Сега, 2014. Това е когато съм тръгнала от... ние ще го видим, Тръстиково пари на манастир Добрина, с Ракета и с Катя. Катя и няма, за съжаление, го минахме. Така, тази щурова идея ми влезе в главата през 2014, когато вървях по Камино Франсес. Не съм изминала кой знае колко, още съм в началото на пътя, нали? Но все пак стигнах до Провадия и мога да кажа с чиста съвест, че този маршрут е вече маркиран от мен. Като кучето. Защо пиша? Когато вървя сама, откривам много интересни места. Разликата от Камино е, че там добиваш обща представа за пътя, за хората, за обичаите, а тук откриваш нещо характерно за всяко населено място, особено ако искаш да го видиш и особено ако имаш възможност да обмениш информация с местните. Разбира се, има една съществена разлика. На Камино можеш навсякъде да се почувстваш като у дома си, а тук не е сигурно къде ще имаш възможността да се приютиш, ако ти се наложи. Това ме накара да започнем да пиша, нали, книгата. Сега малко да се развитрим с две легенди. Не мога обаче да не споделя, всички знаете, село Невша, откъде идва името. Не мога да не споделя красивата легенда за името на село Невша. В деня на сватбата си красивата Негуша и нейният избраник
се разхождали по хълма към скалата. Всички сте я виждали тази скала. Подгонили ги обаче разбойници и достигайки до скалата, девойката скочила от скалата. Разбойници се отказали да я гонят, закачило се булото и на скалата и така спасило живота на девойката. В нейна чест селото получило името Негуша, което след време било преименувано на Невша. Другата легенда е това е пътя вече към Елена. С излизането на пътя за Сливен влизаме в село Константин. Преминаваме транзит, но не мога да не споделя легендата за девича могила, която се намира на километър и половина южно от селото. Според легендата тук е погребана сестрата на Крали Марко, която била влюбена в другоселец. Когато Крали Марко видял сестра си, в прегръдката на друговереца не се е издържал и пуснал стрела към него, но учил сърцето на сестра си. Девойката умряла в ръцете на любимия. И това според мен не е легенда, ми се е чиста истина, пак в него край, село Мариан. Легендата гласи, така съм го писала, но мисля, че това е истина, че от тук е минала сестрата на Иван Шишман Мара по своя път за Цариград и оставила кълпак жълтици, за да се построи манастир, наистина има там манастир, и да се слави името Христово и нейното. Селото е на нейното ми, Мариан. Ежегодният събор на селото е на Преображение Господне на 19 август. В село Мариан можете да приспите. Можете също да посетите местната винарна. И имаме ли време да им прочета за Рилския манастир, защото там ми дойде идеята за богомилите. С тях завършвам. Ето го. Значи, 6 часа тук ходихме с внучката на една приятелка, която не я виждам в момента. Както и да е. 6 часа на Рилски езера и 1 час на Рилския манастир. Общо 7 часа за тези уникални места. Сега, опитвайки се да възпроизведа екстаза, до който ме докараха и двете, ми е много трудно да ги обвържа заедно. Разбира се, че бях ходила и на двете, но всеки път възприятията са различни. Когато човек е млад, някак трудно се замисля за значението на това, което вижда. Той дори не си задава въпроси. Сега обаче, поела от мистичността и на двете места, се питам, едва ли не с чувство за вина, как съм могла да ги сложа под един знаменател. Ровейки се в интернет, се обърквам още повече. Едното място е окултен център, откъдето според езотериците се ръководи човечеството, а другото е свързано с хилядолетната история на нашето православие. И двете имена, взаимно изключващи се, Петър Дънов и свети Иван Рилски, или Боян Мага и брат му Иван, или Богомилите и православната църква, отговорът ми подсказва приятелка, ето и на първия ред, с която споделям своето объркване. Това, което обединява тези две места, освен Великата Рила планина, е красотата, чистотата и любовта. И тук спирам, защото всеки, който чете тези редове, вероятно знае много повече от мен, а дори и да не знае, може да намери всичко, което го интересува. Така, времето напредва. Една виртуална разходка, ако искате, от Варна до Провадия. И пак искам да кажа, не за оправдание, пак да наблегна на целта на книгата ми. Повече хора да се запалят, да вървят по пътищата. Даже не с водачи. Тук ви прочетах рецензия на жена на моя възраст, но аз мисля, че на младите ще ми е още по-лесно да вървят с GSM-ите. И не е нужно да вървят по моя път. Въпросът е да вървят и да си отварят очите и да гледат какво има. А не като мен, да измислят нова история, както казва Недялко. Чам пак толкова. Айде ти го пусни тогава. Така, ми канева на виртуалната разходка. За тези, които са били
За тези, които са ходили тук из Варненски окръг, всичко е познато. Така че някъде съм изтрила звуковите записи, някъде аз може да се намесвам. Пустай. Вятър вземита стъпките ни, после времето ги поглъща. Съгради се тази пресвета обител в прослава на Спасителя, защото камъкът е по-дълготраен от човека, а вярата е част от вечността. Двете чешми на Лъджа манастир, строени по случай 1300 години в България и често подминавани от нас, защото в момента не тече вода от тях, по странен начин разкриват цялата, поне известната ни, история на България. Едната разкрива периодите на независимост на страната и периодите на чуждо владичество, а другата не разкрива историята на нашата писменост. През 1919 година Херман Шкорпил разкопава ранно християнски манастир от 5-6 век в местност Джанавара край Варна. Едно доказателство как малка България, в кавички, е привличала с изключителното си местоположение, природа, климат, многопластова история, култура и миролюбив народ, световни умове готови да пренаредят сложният пъзъл на историята. Така, от тук тръгва фактически моят път. Така съм решила, че следваш от гарата, нали, и продължаваш. Минава се покрай малките терми, давай нататък. Минава се покрай малките терми, музея на Нова България, това го пусни. Термите са били средище на активен социален живот. И тук има малка през грешка. 2 и 3 век преди новата ера, по времето на Римската империя. Тук е била изградена уникална за времето си отоплителна система с топла минерална вода. За нас не е тайна, че под Варна всяко парче земя е било застроено. Ние дори не знаем колко пласта са изградени. Специално във Варна дава малко повече запис, защото съм сигурна, че не сте обръщали внимание, както и аз не съм обръщала внимание на много неща. Минаваме. Давай. По улица Преслав стигам до площад Независимост, където е драматичният театър Стоян Бъчваров. Строежът му е започнал с дарение на гражданите на Варна на 26 март 1912 година. Сградата е открита на 5 юни 1932 година. Зад театъра на площад Кирил и Методий са градския часовник и катедралата Успение Богородично. Княз Батенберг полага основния камък на катедралата на 22 август 1880 година, а на 30 август 1886 година е отслужена първата литургия. Най-старото злато не е флуара. То е във Варненски исторически музей, останало от една цивилизация от преди траките. Сградата е бивша девическа гимназия, известно време съвместявала първа езикова и втора математическа гимназия. Така, и тук свърши този мой първи преход. Тогава беше на 11 ноември. Много се забавлявах, бях сама. След една седмица продължих от тук, обаче попаднах в някакъв кошмар. Иначе покажи го кошмара. Да, реших да мина от тук. И това съм го описала в книгата. И може би една или 2 седмици след това с 2 приятелки туристки, не знам дали са тук, не ги виждам, но намерихме такъв път. Значи, пак от Владислав Варненчик. Тръгваме обаче покрай парка, покрай КАТ, управлението на КАТ, до Алати и оттам нагоре до Параклиса. Чакай, върни. До Параклиса Света Мина, откъдето тръгваме през блоковите на Владиславово, вилната зона на Аксаково. Обаче след като издадах книгата, дочка ми показа още по-хубав път.
от Ментишето, например, за 15 минути се стига до Аксаково. Така човек се учи, така че тези неща. Затова разчитам на критиците, нали? Тя дочка, между другото, не присъства, но тя ми е направила много, нали, такива забележки, които ще ги взема предвид, с изключение на една, за която, ама не знам дали ще имаме време да ги говорим тези неща. Давай нататък. Все пак стигнахме до общината на Аксаково. Това го пусни, защото тук, докато съм чакала автобуса... Град Аксаково е разположен в южното подножие на Франгенското плато, на 3 км на северозапад от Варна. Старото му име е Аджемлер, което се превежда като персийци. На 27 май 2004 година Аксаково става град с решение на правителството на Симеон Сакскобургготски. Населението наброява 7800 жители. През 2013 градът е обявен за най-добър млад град на републиката. Ето, тук тръгваме покрай блок 308. Давай, сменяй го, тук по-бързо. Аксаково до Бурглед Слънчево, тук сме групичка. Ето я чешмата Параджика. Чешмата Параджика, в дъното се вижда... общината, в дъното се вижда чешмата. Ние тръгваме наляво за Слънчево. За Слънчево, понеже тръгваме малко към Калиманци, се принуждаваме, трябваше да минем през това диренци. Аз бях след операция, беше ми малко трудничко наистина, но аз знам, че има и... Тоест, това е път хубав за туристи, но за пилигрими, мисля, че има малко по-лек участък. Ето това се вижда отгоре, като се мине това диренци. И най-после сме в Слънчево. Тази къща съм е заснела заради този брашлян, който е обхванал красиво. Пред общината чакаме автобуса. На този ден, преди 2 години, съм била тук с приятелка от Белослав до Побити камъни. Не вървяхме по маркирани пътеки, но все пак стигнахме до Побити камъни. Исках да го... не, той е малко, аз ще го кажа. No. Това е пазителя на Побити камъни, кученцето. А тук наочакваше уредника, не знам дали се вижда на този камък, една вкаменена черупка на Охривче. Доказателство, че тук преди милиони години е имало море. Уредника на музея беше много горд да ни го обясни това нещо. Вървейки от село Слънчево към Белослав, вие ще попаднете в един чуден свят, пазещ своите тайни от преди 50 милиона години, известен под името Побити камъни или Дикилитаж. Побитите камъни са привидно застинали в сурово мълчание, внушаващо спокойствие и величие. В Белослав групата отиде по бариерите. 23 януари 2022 година. Белослав. Ако искате да посетите храм, минете покрай общината, после покрай средно училище Кирил и Методий и покрай един супермаркет. Точно зад супермаркета е православният храм Свети Великомъченик Димитър Солунски. От свещеника разбирам, че иконите са от 1865 година и са дело на Тревненската школа. Слънчево беше в парка, в градинката. На този хълб са старите гробища на Белослав. Разделна Петричка Ле. 6 февруари 2022. Белослав, разделна Петричка Ле. Гордостта на жителите на Разделна е историческата забележителност Петричка Ле, видна още при влизане в селото. Крепостта датира ранно византийската епоха. От тук вдясно започва добре маркиран път и с плавно изкачване се достига до крепостта за около половин час.
Отгоре се открива прекрасна панорама към околните села. Ето е прекрасната панорама. Тук, между другото, сега ми прави впечатление това, което Недялко каза, този хаос, връщане. Но аз следвам пътя, а не времето, когато съм минала, съм отишла на това място. Еднодневна екскурзия Тръстикова падина, манастир Добрина. Ето го, от тук тръгваме от манастир. Той е предимно мисълно. Той е починал човека, а наследниците си канят гости от чужбина. Това е църквата на Падина. Църквата на село Падина. Камбанарията е построена отделно от църквата. Подобни са и църквите в съседните села. На централния площад има статуя, символизираща плодородието. В работилница Бъдеще за България, основана от местни предприемачи, се организират форуми и работни срещи. Село Манастир, този красив язовир, привлича доста риболовци, а може би и плажуващи. Самото село доста е позападнало, но привлича туристи, защото на 3,5 км е Кара пещера. Село Добрина. Въпреки древният си интензивен живот, селото в момента наброява 200 човека и рядко срещаме жива душа. Къщите обаче са добре запазени и подредени, а на места откриваме и останки от стария поминък на селото. Времето напредва и не успяваме да видим в каменената църква Свети Теодор от 16-17 век, построена от Доброто. И Крепостович. Историята на твърдината обхваща няколко епохи. Траки, римляни, византийци, българи, но своя разцвет постига през Второто българско царство. Разположена върху отвесни скали, тя е трудно превземаема и това предполага нейното военно-стратегическо значение. Най-важният вход е от север. Наличието на 3 църкви ясно говори, че освен военно-стратегическо, крепостта е имала и духовно значение. Възстановеният дървен мост е с дължина около 150 метра. Главният северен вход на крепостта е бил недостъпен. Подвижното мостово съоръжение посредством механизъм е свързвало на тесен провлак двете плата и е осигурявало достъп до крепостта при необходимост. Шишканите, познато е на тези, които обичат да ходят. Този мост вече за мен е малко опасен. Иначе пещерите са интересни, скалните пещери. Тук прилитат и доста орли. Провади един много интелектуален Това е 6 март 2022. Тръгвайки от спирка Добрина, покрай реката, успоредно на ЖП линията, достигам до улица Опалченска. Ще ви спестя часовниковата кула, защото времето напредва. Искам да остане време за дискусии. Виждали са? Ето го маршрута. Според мен спокойно може да се измени за 3 дена. Има къде да се спи и може би и в по-предните села, но не съм успяла всичко да проуча. И не е случайно, нали, съвсем справедлива е забележката, че постоянно бързам. Друг недостатък на книгата ми е липсата на карти. Липсата на карти. Все пак тук с помощта на дъщеря ми съм успяла да извадя една карта от ЖП гара Варна до Доброглед, само че Google Maps ми го дава през Игнатиево. Който има желание да го види, може да мине и оттам, разбира се, но ние минаваме директно към Доброглед. И още една карта, която също е малко по-различна. Ние минахме не покрай хвостохранилището, значи това е от Белослав до Добрина, нали? Но ние не минаваме покрай хвостохранилището, а се отклоняваме, за да стигнем до Падина през Тръстиково. Ами, това беше и сега очаквам вашите въпроси. Може би ще започна с въпросите, които Недялко, нали, ми
зададе. Значи аз не съм историк, не съм писател. Не бих се нарекла и пътешественик, защото доскоро, допреди тези 2 години, аз съм ходила за удоволствие, по-скоро за спорта. И затова побързах да ви прочита на Живка, защото и тя като мен много е ходила, но е ходила като мен с водачи. А можем да ходим и сами, разбира се, не е така екстремно. Нали? Те водачите ми показват хубави места. Сега аз тук в следващото издание ще сложа карти със сигурност. Да. Но ме интересува, май на водачите им доскоча и вече ги няма, не виждам аванос. Те желат. Ще издаваш ли повече книги след това? Други книги не ми личат, но ако тук успее да доразвиете, видя колко недостатъци. И според мен те не са недостатъци, по-скоро са липси. Но аз не съм си и мислила, че в 100 страници мога да покажа всичко от Варна до София. Тъй, че ако намеря замишленици, може би ще издам. Ето, той ми зададе най-точния въпрос. Значи може и така. Къде е Жоро? Жоро ви каза как пътува. Но между другото... Сега виж какво, аз не тръгвам с 60 консерви. И той с 60 консерви, трябва да ти кажа, мина 2 острова на Нова Зеландия. Да, аз съм минала и португалското камино, между другото. Какво е като усещане? Как ви се чувствахте по време на този път? Значи, говорите между Комемини и Камино. Ама голяма е разликата и аз в моето изказване го споделих това. Значи, в Испания ти вървиш, да кажем, всеки ден по 20 км. Средно. Сега има хора, които и по 40 км могат да изминат. Аз си изминавах по 20 км. Ами ти стигаш където искаш спират, защото във всяко село има приют, алберге го наричат. Там имаш всичко, имаш вода, имаш храна, имаш... чувстваш се и имаш и връзка. Нали, на мен не ми пречеше, няма я за съжаление и не е тук, но на мен не ми пречеше да се свързна с нея всеки ден по телефона. Ръките също може да каже, че всеки ден се свързваше с хората си вкъщи. Докато в Комемине има места, където аз поне не бих могла да го мина сама. Първоначално го предвиждах с приятели да ме придружават. Аз намерих кандидати да ме придружат до Карлово. Радо беше последния, който ме вървя с мен и каза, аз бях до тук. И Милена Ботева, хижарката на Озана, аз така и не можах да й се обадя, но може би там ще направя една презентация, защото покрай нея има много водачи. Тя каза, идвай тук, след 2 дена идва Здравко. Здравко е страхотен водач от дружество Руен. Оттам нататък логистиката беше поета. Нали? За 10 лева на ден багажа ми се носеше. Аз се движех в една компания с млади хора. Тя самата енергия да носеше там. Последните 2 маршрута бяха по 40 и 50 километра. Нали, значи губихме се вече. Защо започнах да пиша? Когато вървях по Камино, започнах да се водя подробен дневник. Много пъти съм почвала дневник. Този беше първия.
Как има време хем да се вървят толкова километри, хем на Ама дневник? ние ставахме рано и в 12 часа, защото в Испания след 12 часа вече е горещо. Ние в 12 часа бяхме в обезгето. Да се изкъпиш, да се нахраниш, да се разходиш. Аз нямам спомен да съм лягала да почивам. А пък в Комеми не беше друго, но там между другото с нас вървеше един германец, който стигна до Кашана на Комеми. Движиш се по GPS-а си. Млад мъж, нали, лекар, хирург. Ами той на Кашана вече краката му се разраниха. Освен това той не може да се намери къде да спи. Комемини, той е по-екстремен, докато това, което аз предлагам, то е за всеки.